Писна ви да пиете вода. Писна ви да пиете щепчета. Вече има решение. Тън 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 Представяме тън ви тън тън колата на тън. Пени Маркет. Вземи! И така, водата е за мене, Кой пи вода, бе, братко? а колата 3, 2, 1, за! Аре пи. Чакай, чакай. Аре пи, давай. Браво, браво. Ако не искате кола, може бисквитки, но понеже финансите ни стигнаха. Къде е капачката? За капачката ни. Има и други... Има и други напитки. Има пряскова. Ено. Тази реклама е спонсорирана от Пени Маркет за нашата кола. Браво.